Rock BG Scena. BG Scena. Помогнете и на рока в национален мъж, но не повтаряйте, че трябва да се влее, но в потока дайте шанс да се запее и българския рок. Специален гост. Музикална кутия. Начало дъбъл плей. По това време, значи 10-ти клас. Плюс това много важно беше за нас да изглеждаме така, както мислихме, че е добре да изглеждаме. Тогава мислихме, че е добре да изглеждаме при всички положения с дълги коси. И в това училище свободата, нали, която ни даваха, да носиме тия коси, така ни повдигна доста самочувствието. По този начин вече реално изглеждахме като ние истински рокмени. В собствените си очи общо, така изглеждахме. И имахме два концерта в Светлина. Единия беше с една група, другия беше като цяло фестивал. Това е, да, парадокс. Да. Аз го измислих. Аз и Киро. Това си беше. Трима. Да, тройка рока джиска, баскитара, барабани. Чиста работа. Имаше едно парче на Канзас от Points No Return, от Paradox, и това ми даде името. Нали, казвам, че нали, групата Fix тогава беше от това Венци, който е сега в Славяни, той е китарист. Владо Попа, който нали, от Control. И тримата започнахме парчетата. Впоследствие... Еми, ние вече свирихме. Ние спочнахме в Дези и да свириме горе. И един наш съученик, мой съученик от 7-ма гимназия, Иван Минеков, пианист, го взехме на Славето, брат. Той е в нашата група и почнахме с него фактически. И почнахме да свириме музика, която аз вече обичах много, понеже много слушах арт-рок и прогресивен рок, Yes и Genesis-ти група, и ние почнахме да правим някакви парчета, които според тогавашните ни виждания подобяваха този стил. Мисля, избягах вече от той е хард рок, който свирихме с Кристиан и Киро, защото ние тогава свирихме по-такъв по-хард. Почнахме да ги правим, в дезито ни изгониха, понеже руснаци. Текстове съм писал вече тогава. Тогава, може би, за пръв път аз започнах да правя сериозно парчета, които се пеят с текстове. Имах вече идеи сериозно за текстове. Това ще може би началото. Преди това съм имал текстове, но никога... Не сме довеждали с Кристиан нещата до край, но тогава вече започнах да правя с по-сериозни текстове и да правим. И си спомня, че ни изгоних от Дезито, защото руснаците като излизали от хотел България, гледали нагоре, защото ние свидим и то се чува там около руската църква и по този начин ние сме правили демонстрации за един тип и ни свърли от там. А през това време, точно като репетирахме Дезито, Кристиан, това става въпрос с Фикси. А Кристиан и Киро взеха Васо. А, да, взеха. Те са взели Вълън Гареца, който са в контрол, но нещо явно не ви е изгил. И ние пак какво да правим? Ти сам. Чакай сега. И ние тримата оставаме веднага група. Отиваме и какво викаме, ще взимаме Васил с нас да свири, понеже той е наш човек и това е. Ние ще бъдем четимата група и казваме, Васо, ай, махай се от Милена и идвай при нас. Да, той вика, сега не мога, обаче имам някакъв ангажимент и като ги свършиме тогава. И същата вечер решаваме как, какво да бъде сега, как да им се казва тази нова група. И обаче, понеже Васил, аз тази поема бях написал много преди това, още когато свирихме с Кале, има парче, което се казва Нова генерация за винаги, което е от тази поема, която съм написал. И Васил просто там беше влезе в тази поема, той е много я хареса и е много знае и ви каза, как се казва Нова генерация. И решихме, окей, Нова генерация, ние четиме, аз Кристиан. Да, като до тогава обаче, ще правим всичко заедно, ние ще сме една група. Какво стана? Ние започнахме тримата и веднага правим концерт, за да се потвърди това, че сме нова генерация, вече не сме в хобби, направихме един концерт, който за тия възможности пак мина добре, че тази ще да, вече бяхме нова генерация. Не, чай сега, точно сега това ще кажа, както стана точно.
нали, с фикс цепехме до края на 83-та. Купих си една бас-китара вече, много по-хубава. Владо Попа, Венци от Славяни, моят съученик Иван Минеков и Колю Гилана дойде за вокал от Контрол. И Колю Гилана го взехме и нещо ни местеха от място на място, търсихме къде да репетираме и представяме си, правихме парчетата, нали, направихме 12-15 парчета някакъв. Сигурно и направихме един концерт, в едно четеще Христо Ботев, който беше... Даже и Кристиан е бил на него. Да. В казармата ли си бил по това време? Може. Нещо такова, явно. Който беше всъщност този концерт, нещо като обобщение на нашата работа, защото след това вече друг не направихме. Това е, аз бачках в почтата по това време, почнах да работя, за да изплащам китарата, която си купих. Нали, тя беше хубава японска лиценция. Доскоро свирих с нея. И една апаратурка правена. Нали, бях престанал вече да свиря в фикс. Те ме навиваха отново да се върнем, аз не исках. И започнахме да свириме с един мой приятел, който още отдавна се познаваме с него от училище, по-голям от мен една година, който сега е психиатър. Тогава още никакъв не беше и той свирише на китара и решихме да правим група. Аз, той, Киро и Иван Минеков. И започнахме нещо да кроиме как и къде да свириме. Място за репетиции не се намираше обаче. И какво започнахме? Само аз и той да свириме. Двамата, бас и китара. И какво почнахме? Класик. Той, понеже много неясно с... И мой приятел, който е... Който ти казвам, че е психиатър в момента. Георги се казва. Геш. И с този Геш, той е много надарен. Страшно му се... Той следваше медицина. Но страшно му се отдава цялото знание за музиката. Просто понятие за това... Кой инструмент, къде се пише, какво може да свири, обхвати, гласове, тонове, всичко. Това е страшно информирано. Абсолютно, да, много добри даже. И той е приятел на Кристина също. Може ли да запомнеш? Да. Съвършено. Той си идва всеки петък, събота и неделя. Той сега в момента на Радне, в Раднево, да, разпределение. Ожени се скоро за любимата си. И започнахме с него да цепиме някакви класики. И цепехме някакви класики с него. Много готини, взехме един флейт и Славчо. И направихме триото Нова Те. Нова Те, аз не знаех какво означава, но Геш един ден ми разкри, че това е било спирала, която се използвала. Което беше много съществен момент. Да. Нова Те, това три, обаче Славчо загуби интереса си към това нещо, защото просто нямаше защо да свири. Да. И ние си останахме двамата с него и почнахме да свириме като джазменски парчета. Не толкова, ние още нямахме представа толкова за джаз, колкото някакви по-други от на базата на рок видоизменени. Почнахме много да импровизираме и това го правихме вече често, се събирахме така. Представяме, аз и работех в почтата. Между впрочем, Кристиан се уволни. Коя година? 86-та ли е било? По-късно влезе една година. 86-та се уволни. Чакай да ти кажа. А, не, уволних с 86-та март месец. А, така. Той се уволнява. Мечтаната група трябва да се направи. Обаче, между прочим, аз поканих Васил да ни бъде вокал. Правиме групата в състав аз, Кристиан, Киро, Васо вокал и Иван Минеков клавир. Направихме с него две репетиции. С него два пъти на репетиции. Да. Направихме точно 3 или 4 репетиции тая група. Не, не, не. 3 най-малко. Репетиции. Нищо не вървеше. Та мечтаната група, представяш си? Мечтаната група. Абсолютно нищо не вървеше, вас, но нещо не може. Не вика, не мога аз само да пея, не съм свикнал. Сега Киро, ние... Киро пък работеше с Монолит, той нещо претенциозен, той вика, аз съм дошъл само за да свира с Воев. Не знам, Кристиан пък той беше взял от казармата и... Още рок-н-рол явно нещо му тегнеше. Абе, нещо хич не се разбрахме, направо се нищо не направихме и това беше. За две репетиции това се свърши. Не, не можахме и... да се разберем. Нищо не... Да, нищо не стана. И както и да е, Кристиан после вече не е свирил реално в група, сам тук си е свирил нещо, за категория се е готвил. Това ти казвам, че е 86-та вече към края, когато вече аз с Геше вече почнахме да се подготвяме за Сопот, който ще бъде април 87-ма. И Кристиан фактически тогава не е свирил в група, нищо реално не е правил. Терени, купони, пиене и това. Представя време, нали? И вече идва... Търсил къде свири, но не е намерил нищо подходящо, просто.
И 87-та година началото, вече почваме се готвим сериозно за Сопот. Аз и Гешев викаме Киро, с нас дойде да ни свири барабани, защото не сме само дуо. Киро вика, окей, идвам, само не знам дали ще мога да направя парчета, аз тази музика не е мога да свира, ще опитаме. Дойде, почнаха да стават много хубаво парчетата. Да, в Пешо Берон, обаче едно гадже му отвлече мисълта така, ако че той направо ни остави. И той си много по тия неща, много вълнуват. И ни отидахме двамата в Сопот през април месец, където много добре свирихме, много добре ни посещаха, идеално беше, обаче после просто нищо повече от това не може да стане, защото се намираме в България. Ако ще и Джако Пастериоз да беше дошъл заедно с Джон Маклафин в дует, същото, просто ти казват много хубаво, много хубаво и нищо, абсолютно нищо, нито някой ти предлага нещо, някакъв ангажимент или каквото и да е, абсолютно забвение, потъваш и това е. И това беше нашия връх с него, което постигнахме, защото много год си свирихме на сцената, при след, че на такава сцена не бяхме свирили все още, много идеално и забихме. И се върнах оттам, пак нищо не правих, може би с Кристиан сме си мислили пак нещо да правиме, между впрочем, но само сме изчаквали. И след това рок фестивала беше през месец май, значи това в Сопот беше април, през месец май, на вас са му казали... Васил беше в трилото, да, Васил вече свиреше с Милена и са му казали, да, Милена, аз, Милена беше с Рони, Рони свиреше при Милена. Милена, нали е била манекенка и този Киро Маглака? И открил. Сега точно за Милена не мога да казвам компетентно, защото не съм много ясно как се протичали при нея нещата, но аз вече знаех, когато Рони свиреше при нея. Тогава оттам я знам и после вече Рони беше в болница, в казармата или какво нещо такова и Васил отиде и остана завинаги. Но Кале беше забравено реално, тази група. Но в един момент, понеже Васил много държеше на Кале и не знам точно с Люси беше организатора това. Да. И той беше поканил Кале да свири там, на този рок фестивал. Абе, това беше първият рок фестивал в България фактически. На стадиона, на летния театър. Където ние буквално за 3 репетиции, 4 в домашни условия с кухи китари си припомнихме нашите няколко стари парчета. Аз, Киро и Васил. Да. И едно ново парче Чичо на Васил. Го направихме тогава, аз и той за първ път. Което в последствие се оказа един сериозен хит общо взето и те го свирят даже и сега с Милена. И отиваме на този рок фестивал, да свиним някаква гадост там, нещо озвучаването, тия двамата пият коняк, мене ми в стомаха лошо, не знам си какво, вече лошо настроение. Милена вика, как ще излизате тук при това нещо, как ще излизате? Публиката вие. Не, публиката ужас. И Милена ми тресна от червило тук на устата. И аз викам, ще излизаме, какво ще да става. И излизаме. И то направо някаква ужас гнилоч беше. В интерес на истината, но понеже хората не са чули сега такова парче с такъв текст, какъвто беше... Общо, ето първите две парчета ги... На Васо бяха... Първо изпяхме едно Внуците и после Чичо. Те бяха така добре прияти. Хората им така добре ги приеха. Еми, Чичо, за какво се разправяше? Текста ще го... Той аз не го знам. И трето парче обаче беше епитаф на група Кале. Мое старо парче е едно от първите на Кале. Което така, текстът беше много сериозен. В смисъл, ръката си не дай подава, защото е пъпчива, приличаш ми на сива сграда, толкова си уродлива. И такива моменти. И публиката, после завърши има една строфа, имаше накрая света е нещо любима, над което аз пикая и облегчавам тази нощ, ще отида в рая. И това се чуваше много ясно. Моя микрофон беше много хубаво пуснат. Страшно се чуваше. Публиката направо изкофява реално на това парче. Абе, страшно беше. Направо такова нещо, аз не съм изпитал до тогава. Някакъв ужас. 4000 души от трещи ти реват. Ти си направо на върха, макар че все пак виждаш, че реално нищо не свириш, обаче все пак беше някакъв супер. Супер се получи, реално. Ние направо се замаяхме след това нещо. И свърши концерта, големи суперлативи, хората по трамвай рейсове викат, жестоки сте. Примерно познават мене след някакви, в някакво, да кажем, на гара Пирдоп. Продавачката на билети ме позна, каза благодаря се на Господа, че ви имате хора, такива хора като вас. Примерно някакви такива, нали, реакции между хората. Само за това три парчета сме свирали там пред тези 4000 души. И оттам на мен вече каква идея ми идва? Всъщност тая, че не е важно точно, нали, какво ще свириш, обаче е важно пред колко хора ще го свириш, защото това е много важно. Колко хора ще те видят.
И ние са, реално се замислихме да продължим с, с Кале тогава. И аз му предлагам на Васил, нали, да правим нещо, обаче той се двумеше между Милена и нас. И фактически този спор, тия дебати продължаваха много дълго време, обаче в крайна краща Милена победи и Кале нямаше да има. Това беше 87-ма година. Вече когато разбрахме, че Кале няма да има, това беше май, юни, да кажем, и предлага на мене Петър Попов, синът на Разгар Попов, който беше бербанист. Предлага ми да отида в група, която се казва Форум, и в която да свириме. И аз сам не ми беше до кой знае колко, обаче все пак търся си място да свира някъде в група. С Юлиан, който в момента е вокал на група Елит, който свирише на клавир при нас, и с Ричи Румен, който в момента е китарист на конкурент. И аз и той, Петър Попов, и един друг вокал имаше още ванката, и направихме тази група. Чужди парчета за балове, за такива работи да свирим, обаче нищо не се уреди фактически, понеже бяхме репетирали един месец, какво да направим, къде да отидем, айде, и той уреди да ходим правец да свирим в мотела. Един месец, това ми беше второто свиране в кръчме фактически, отидехме за един месец. Като с този Пепи решихме вече да се отделиме ние двамата с него, той да свири вече на клавир, понеже си беше надарен и можеше да свири на клавир. И просто аз очакахме Развигор Попов да ни помага и да направим групата в ход Б. Представяме се, свързахме с Кристиан, вече който дълго време вече сигурно беше писнал да не прави нищо. И докато ние свирихме още в кръчмата, той беше ходил на море, върна се, ние се оговорихме с него, дадахме му даже парчета, които да вади да правиме. И някои той имаше свои вече идеи и решихме, нали, даже в началото, на всеки по две парчета ще направим за началото на групата в ход Б. Трима ще бъдеме, така бяхме решили с друм машина. Обаче не можахме да вземем тази дръм машина, като се върнахме както очаквахме от неки. И какво се оказа, че трябва да ни барабанист, поканихме Киро, той естествено се съгласи и започнахме много хубава работа, четиримата, свирихме чудесно. Много тия парчета, които в момента ги знаеш, са направени точно по това време. Групата беше в ход Б, направихме няколко концерта в читалището. Нещо, което ни с тебе си бяхме мечтали преди.